добро утро на всички. Втори ден от пътешествието в Букурещ. 31 януари. Устарявам, побелявам. Ох, майко. Ужас. Но, сложил съм си тук. Така само, дискретно. До тук ще показвам, няма да показвам повече. Ванката Ганчев знае. Аз не можах да издържа, както и да е. Вижте ми терасата, братле. Терасата ми е тука. До тука. И то климативате е много неприятен, защото като работи тук става някакво зверското течение и трябваше да го спра. Но това е гледката ли? Гледката е малко... Но тръгваме след малко, пиваме по-на кафенце и изчезваме нататък, защото са към около 110 км и това е една от старите мини в Европа. Много е голяма. Никога не съм влизал в такова нещо. Смятам, че ще станат страхотни кадри и нямам търпение наистина да отида да го разгледам. И разбира се, да ви разкажа малко повече там за това място, на което ще посетим, защото е супер яко, поне по снимките. А обикновено на снимките, вратле, не мога да си пресъздаде мащаба, който е всъщност на реално. Така че, ще се опитам максимално да ви пресъздам това, което ще видим. Аз нямам търпение. Много ме е трудно, знаете, да правя тези влогове. Всяко едно видео се уча, приказвам глупости и изобщо не обръщате внимание. Аз съм над тези неща. Какво такова? Може би искам да отида да измия колата, защото след вчерашното пътуване е мега мръсна. Тя си беше мръсна, но сега направо е. Така че сега ще видим дали ще минем тук през точно отстрани на блока има мивка с левчета, може да се плаща и с карта. И ще отида да ви си пръскам набързо и изчезваме, защото времето напредва, часа е към 8 вече, а до там е около час и половина. Не знам и трафика тук в Букурещ какъв ще е. Така че, братле, минус 1 градус е. Не е много студено, ама почнах да потрепервам вече. Не съм ви показал всъщност къде сме се настанили, но ако ви покажа набързо, това е кухнята. Това е кухничката, която е супер яка, има си мялна машина, хладилника е тук. Стой, бре. Много е добре. Супер. Това нещо ни излезе около 150 евро за 4 нощувки. И мисля, че е супер, вместо да даш за някакъв хотел. Иначе хотелите, които гледахме, бяха от сорта на 250, 60, 280 евро. Най-важното помещение. Има сушилна пералня. Всичко е чисто, но много е добре, братле. Но всичко е чисто ново, много е яко. Това е може би най-така хубавото, защото като е много млад. Време за закуска.
защото не успяхме да закусим нищо, не си купихме и си вали сняг. Няма проблем. Иначе е много красиво. Имаме още 20-30 км до мината, дано този сняг или малко да се дигат температурите, но така както гледам пътищата са чисти, всичко е супер за момента. Магистралата много добра. 2-3 ленти, няма дупки за тези, които ги интересува. Много е добре. Сега това нещо, което трябва да направя, щупи ми се това за зареждането на газта, което не е проблем. В смисъл не се е щупил, се отлепи се от бронята. Някой ми го напъна там на газ станция и сега ще трябва по някакъв начин, може би ще го увия с малко изолирбанд и ще го оправим и ще го натикаме в дупката, поне да се стегне, да може да зареждаме както трябва. Pack my bag, no plan, just a ticket and a smile. Heading east, new streets, gonna lose myself a while. Windows down, loud laughs, feel the beat in my chest. Romania on my mind, yeah, I'm ready for the quest. From the airport lights to the old town nights, Bucharest is glowing, neon dreams and bikes. Coffee, strong stories, long history in the air. Every corner's talking, saying stay if you dare. Oh, Bucharest, let's go out tonight, dancing through the city till the morning light. Oh, roads we've never seen, Romania's calling me, living young, living free. Мога да ви снимам малко цени. Пък вие ще си ги обърнете евентуално. Нямам представа, братле, кой колко струва. Songs, radio on blast. Every mile's a memory I wish would last. И нямам представа какво точно да снимам, но вие ако си изберете нещо, може да си дадете на пауза и да видите примерно как върват цените тук в Иначе аз взех някакви бутирки с кремвирш. Laughing like we've known each other forever, no regret. From sunrise walks to midnight trains, I'm collecting moments, not counting days. Oh, Bucharest, let's go out tonight, dancing through the city till the morning light. Oh, roads we've never seen, Romania's calling me, living young, living free. Slow down or forget how to feel. I'll remember this journey, I'll remember. Братле, вънка много вали сняг. Не знам да се смея да плача. Това е окей, това е супер, обаче, бате. Навлезнахме само за 15 минути. Какъв е шансът точно да излезем от Пени да стане катастрофа, братле, пред нас? Какъв е шансът, братле? Ужас. Иначе това, което ми направи впечатление е, че веднага след като заваля сняг, тръгна снегорина, така че ще ни разчистят пътя и ще мога да продължим с колата. Мислихме да оставим колата и тук на този паркинг. Хванем влака на 40 минути с влака, докато стигнем ще стане 1 часа, а мината затваря в 3. Така че ще чакаме да видим снегорините как ще тръгнат на обратната посока и след това газ.
Няма сняг. Добре, че падна снега. Иначе това е паркинга. Струва някъде около 2 евро за 3 часа. Малко влезахме по неправилния път там, където видяхте с този черния път. Защото трябваше да влезем от тук, ама навигацията ме прекара от там. И аз видях, че има път от срещната страна, защото пък иначе трябва да минем тая река. Обаче, братле, откъде я знам? Следва навигацията, като не знам къде отивам, сега вече ще знам. И всъщност, там е входа. И има около 20-30 човека, които чакат да влезнат. Супер, нямам търпение, братле, вътре. А то, цялата работа е на 120... На 120 метра ли беше вътре? Да речем, че на 200 метра дълбочина. Ако искате да си купите билети онлайн, сканирайте кода и го направете. Ние ще си купим от тук, защото не знаехме как. Билета за двама е 110 лей, което в евро ги смятайте. По 20 цента мисля, че е леята, 40 стотинки. Бусавате. На предната седалка ли бе? Випаджи. Дарт Вейдър, къде си бе, бате? Бате, това е уник. Височината на мината, т.е. дълбочината на мината е 208 метра. Простира се на 80 000 квадратни метра. Другото нещо, което е интересно е, че тази височина тук е около 50 метра. Широчината в основата на тези коридори, тук, които виждате, е 32, а горе е около 10. На мене се струва. Аз съм в шок, братле, просто се разтреперам, ти вътре си. Температурата, която е около, ако не виждате ще ви кажа, около 13 градуса, влажността е 70, микроклиматът тук бате бил уникален, часа е 12 без 10. Но микроклиматът тук е бил уникален и такъв е, въздуха е, понеже всичко е сол. И е... И дори е много полезен за дишането и много хора идват и посещават тези мини, за да... Не знам, да си излекуват, да си такова. Аз не мога приказвам, братле. Тук има някакви маси, някакво заведение. Мини голфа е там, бат. Кой ще дойде на това място, за да играе тези игри?
как ще си губа времето аз да играя тези игри? Или да играя мини-гол, бате, и ще съм тук на това място. И честно ви казвам, най-близката асоциация, която правя, е с тези всичките космически кораби, които сме виждали в Междузвездни войни, които са някакви огромни. И сега тук вате да видя някакъв спидър. Аз съм като дете в сладкарница, не мога. Аз не знам къде да гледам, той е толкова брутално. Това е тук е яко. За нещото, за което ви говорих преди малко, че има релакс зона, т.е. хората идват тук за да си легнат, да подишат няколко часа и вижте как е направено. Много е яко. Няма да притесняваме хората там, но е много яко. Лягаш си на някакъв шезлонг, дишаш си и си гледаш таваните. А това тук долу пода и той е целият от сол. Всичко е сол. Аз не мога спра да снимам. Аз не знам какво да снимам. Аз не знам какво да говоря. Така че ще правя... ще вървим и ще снимам. Чакай, че сега това ми направи впечатление. Вижте, това е някакъв струк. Предполагам, да не прикавам тъпоти. На струк ми прилича, но това е някакъв за обработка на сол. Не ми казвай, че това е резачката, братле. Machine used for cutting salt. Да, това е... Тук има много яка експозиция на принадлежности, които са били на спасителните екипи, използвани тук в мината вата. Много е странно как ние ги гледаме, все едно са някакви филмови декори, а всъщност някой някога го е ползвал, това е спасил нечий живот. Сега забелязахме, че всъщност тези неща, които се виждат, аз не знам колко добре ще се видят, но тези дървените неща, които са, това са такива терасовидни пътеки, по които вървят хора, и дори е тук някъде има мост за между една страна от другата страна и само мога да си представя какво е да вървиш там и да гледаш надолу. 50 метра. Отиваме и там, защото... Всъщност, чакайте да ви покажа. Аз какво показвам, братле? Отиваме и там, защото има някакво езеро и има... Това всякъде има много яки работи! Нарочно не снимам на нощния режим, защото пада FPS-ът. Може би не се вижда много добре, аз после ще видя вече като изкарам, но ми направи впечатление, бате, че тук, в езерото, хвърлят парички. За късмет, предполагам, и ние ще хвърлим, а тук има мост. Не, просто да няма езеро с мост. Хвърляме монетка за късмет, пожелаваме да сте много здрави и да ви се спътват мишите. Плок! Ето тук, където ви казах, тези стъпала. И всъщност трябва да отидем и там. Отсреща, защото продължаваме надясно. Мисля, че някъде отнема около 1 час обиколката на цялата мина и толкова не се спираш на всяко нещо да викаш: "Вей, брат, това е много яко!" Така че нас може да ни отнеме малко повече време.
Сега ще видим заедно какво има за този завой, братле. Но първо искам да ви покажа кафето на Султа. Най-вероятно ще си качиме горе да го видим за какво става въпрос. Но тук продължаваме с невероятните гледки. Нещо, което според мен се заслужава да бъде споменато е, че през 1900 година тук може да видите транспорта на сол от недрата до повърхността са се извършили с тези колички, които са били бутани от хора. Това е работа, брат. Това е някакво 3D кино за децата, предполагам, и някакви атракциони, които не мисля, че тук е място, но все пак за да задържат децата по-дълго. Леле, брат. Всъщност да, тук е, там е изхода. Но вижте как изглежда, когато не е оформено по начина, по който е оформен навсякъде другаде. Точно това си говорихме. Точно това си говорихме, че кой знае колко време или колко материал е изнесено тук, и за да се получат тези форми, за да се заглади така и какви машини и колко много труд. Но е просто... Вижте там как е горе, това е все едно се е срутило. Дано нищо не се е срутило, докато сме тук. Но пък друго нещо, което си мислех е, представете ли си да живеете под земята? И примерно това да е мястото, което да е вашия хабитат. И бихте ли живяли на такова място, да речем, че то е много по-голямо и е направено като квартали и някъде имате някаква издълбана дупка? Не знам, по някакъв начин представете си го футуристично, като примерно от Междузвездни войни, но по някаква причина да живеете на това място. Не знам. Не знам какво да кажа, брат. И ехото, което се получава от всички хора, които говорят, и най-вече децата, които викат, се отразява абсолютно навсякъде и е някакво много мистично, защото не знаеш откъде да те писъци. Малко е крипи, да си кажа честно, но мисля, че с тези сфери, брат, е много футуристично. Много е добро, аз не мога да спра. Истински съм удивен и емоцията е много голяма, затова най-вероятно на видеото изглеждам супер странен. Не, че съм много добре, ама... Сега виждам, че там горе някъде има една светлинка, която мъждука, не знам как се вижда на камерата, но има някакви хора, братле, там. Дано да гледат нещо, което ще се срути.
Последен поглед към това невероятно огромно нещо, което бях свидетел. И съм супер впечатлен. Емоцията е огромна. Купихме си и някаква сол да имаме да си солим. Но последен поглед, да го запомня. Силно препоръчвам да посетите това място. Наистина е много яко. А сега към следващата дестинация. Айде! Румънците явно няма как да ги изненада с никога. По такъв път сме карали днеска, през такива пътища. Една снежинка нямаше. Вече сте видяли откъде сме минали. Искам само да видите какъв е пътя всъщност. Асфалта, всичко. Бате, аз съм в шок. Аз съм... не знам. Нямам думи. Час и половина по-късно и 70 км повече, вече сме на замъка. Замъка Пелеш? Замъка Пелеш. Аз ще много забравям. Но е адското. Перлата на Карпатите. Тук гида казва. Впечатлението ми до сега от всичко видяно много добре. Много препоръчвам да дойдете и да разгледате. Границата се минава супер лесно, абсолютно нищо. Взимате си една винетка там за ден, 2, 3, 10 дена, която струва примерно 7 евро или нещо от този сорт. Пълните колата с газ или бензин или нафта или каквото е и идвате, защото, братле, съвсем близо до нашата страна има друга. Аз никога не съм идвал в Румъния. Това е което иска да кажа, че има друга, която е супер красива и си заслужава да се види. Природата навсякъде е много хубава, но тук румънците правим наистина всичко е много, много подредено. Пътищата са добри, са знаци, няма дупки. Поне по местата, където минахме ние сме минали вече може би около
Да не кажа повече от 300 км навътре в страната. Братле. Много е добро, много е красиво наистина. Оставям ви с следващите кадри и ако има нещо по-интересно, ще се включа пак. Надявам се кадрите да са били достатъчно красноречиви, но аз съм супер доволен от това, което видях. Почва да се стъмва и реално сега ще отидем някъде да хапнем и ако снимам нещо допълнително, то ще е без да говоря, не знам, ще видим какво е, но наистина много красиво. Супер, просто е невероятно. Тъкмо си говорихме, че на пролет или лятото, когато тук цялата тая гора е зелена, но сега си има своя чар с всичкия този сняг. Значи ако си охрана на краля или на кралицата, спиш тука, вие бихте ли спали? А бихте ли били охрана? А това е замъка Пелишор. Малко се е килнала там нагоре, ама сигурно ще го правят. И точно срещу неговата много е направо, не знам, като някакъв филм. И във всеки момент очаквам да се покаже някакъв призрак на прозореца, братле, да чукне така. Кой си там? Кой гледа? Уникално е, уникално. Много голям красота, аз нямам думи. Няма да ви казвам тук никакви неща, конкретики и подробности за тези неща. Трябва да дойдете да ги видите. И ако е интересно да проверите в интернет, но това е много красиво наистина. Супер. Сърмички, ама некви да са с месце. Брутални. А това не знам какво е. Обаче е нещо от царевица май. Брутално. Много добро. Някакъв замесител на хляб. Просто е много вкусно. И с друга чушка пръска. Идеално. След сърмички за стартер, време е за основното. Изглежда много добре, братле. Чай да опитаме. Това е с някакъв... Чакай. Това е с някакъв бургер, който стои 30 дена отлежава. Това не знам как звучи, не е много апетитно, но според мен ако е някакъв бургер, който отлежава в... Не знам къде е, някаква марината за 30 дена. Сега ще го отрежа на половина. Чай да ви го покажа.
Време е да опитаме. Сега някой ще каже, що с нощ ще свилица, защото братле ще стане ситуацията много бързо ще излезе извън контрол. Ресторант Аваланч в Синая. Брутално. Значи, ако идвате тук, задължително да хапнете. Брутално. Много добре. След това обилно ядене слагаме край на днешния ден. Нас ни очаква 2 часа пътуване до Букурещ, така че не знам толкова като съм се наял как ще стане работата, но лека по лека. Сега часа е около 6:30, към 8:30 трябва да сме си вече в квартирата. Благодаря ви много, че бяхте част от днешния ден. Ако ви е харесал, айде!